Здравейте, приятели! Здравейте, фентези маниаци! Аз съм Юли от FF Stars и днешното второ видео преди кръг 2 ще обсъдим абсолютно всичко най-интересно преди кръга и така в общи линии ще направя едно резюме. Разсъжденията за трансфери и за подредбата на моя отбор. Стратегията ми за wildcard и за чиповете през сезона. Ще минем през контузии и новини за играчи преди предстоящия кръг. Трудност на мачовете ще ви покажа XG и X и очаквани асистенции XA от първи кръг за всички отбори. Ще поговорим за капитани и накрая ще ви дам 4 диференшала по един за всеки пост. Така че очаква се видеото да е около 15 минути, както последните няколко видеа. Надявам се да ви е полезно и интересно. И разбира се, понеже предния път бях заключил коментарите в YouTube канала под видеото, този път няма да го направя, разбира се. Надявам се поне да бъде така. Оставете вашите коментари, абонирайте за YouTube канала, напишете вашето мнение за всичко, което говоря, правя и въобще дали сте съгласни или не сте съгласни с това. Така че времето напредва напред към първата задача, именно моят отбор за предстоящия кръг. Така, това, което виждате на екрана, отбора ми от първи кръг. Съжаление, не успях да оцеля за пореден път титулярите си. Виждате Амарте и Дайер, имам с общо 13 точки на пейката. 98 точки, доволен първи кръг, по принцип стартира много бавно, щастлив съм. Повечето играчи доставиха, Салах и Фернандеш имам в отбора си, Салах капитан и така. За втори кръг, това е една изненада, извинявам се. За втори кръг съм направил обзето следното. Доверил съм се на абсолютно всички играчи, които имах за първи кръг и то титуляри. Единствената ми дилема е Марес или Дар капитан, но се предсявам, че Марес може да остане резерва. Всички, които го имате, бъдете смели, разчитате на Риад, ако започне срещу Норич, според мен ще достави. Накратко виждате състава ми, Санчес, Цимикас, Шоу, Трент, Марес, Фернандеш, Салах, Бенрама, Тони, Уилсън и Инкс, като капитанска талента е на Мохамед Салах, вице-капитан Бруно Фернандеш. Това очаквам да бъде отбора, който ще ми достави точки. Да, малко ми е тъпо, липсва ми Михаил Антонио, но матча след малко ще говорим за матчовете от втори кръг. Определено матча на Уест Хем не се категоризира като един от лесните. Не знам дали ще успея да стигна 98 точки, но надявам се поне 70-80 да успея да направя с този отбор. Защо съм го подредил така? Ами защото ми допадат много мачовете. Вила играят срещу Нюкасъл, Уилсън срещу Инкс и двата играча се надявам да отбележат, както стана предния матч с Бенрама и Уилсън, които играха един срещу друг. Кайван Тони е гост на Кристал Палас. Очаквам резултатен матч от Брентфорд. Така че още в събота, преди късния матч, всичките ми нападатели вече са играли. Дали това ме предснява? Не особено. Ливърпул играят срещу Бърнли, имам трима играчи от тях, Ман Юнайтед срещу Саутхемптън имам двама играчи от тях, Арсенал, Челси нямам никой, Уест Хем, Лестър имам само Бен Рама, Лийдс, Евертън също нямам никой. Ако се чуете дали това е добре за вашето отбор и дали е добре за моят отбор, по-скоро е добре, да, не с друго, защото така мачовете са оспорвани и не се знае в коя посока ще тръгнат. Така, това е относно моят отбор за предстоящия кръг. Дам ви стратегията, която имам и за кръг 3. Когато ще си направят двата свободни трансфера. Там съм набелязал Риад Марес да изчезне от отбора ми, не защото им е труден матч с Арсенал, приятели, а просто защото не знам дали ще бъде титуляр. Негово място влиза Сон, а откъде ще намеря пари, като извадя Дан Инкс и сложа Емануел Денис, което пък ми освобождава 2 милиона, с които мога да апгрейдна Тони, Уилсън или Бисума. В зависимост от това, разбира се, още няма да го решавам това, но пък ще си имам 2 милиона в банката, които ми позволяват да извадат Симикас, да извадат Тони, да извадат Бисума, по-скоро Бисума, защото Тони има до пети кръг доста хубава програма. Така че това е нещо, което смятам да направя в последващия кръг. Сега, нека да мине малко през контузиите и разсъжденията за играчи в следващия кръг. Това, което мога да кажа сигурно, Гюндоган е здрав, добре е, тренирал е. Познавайки Пеп, обаче по-скоро ще го остави на пейката, така че очаквам Родриго да се завърне на място на Ферандиньо и някой друг, може би Бернардо Силва, на място на Гюндоган. Така, говорим за Арсенал, Лаказет и Обамеянг почти сигурно са аут, отнесе информацията, не се знае дали ще бъдат готови, така че по-скоро не. Оли Уоткинс и Бертран Трауре са аут за Вила. Робо е все още аут, въпреки че тренира леко за Ливърпул, така че всички с Цимикас
Стискайте палци за още един клиншит, някоя точка бонуса, защо не е нещо повече. При Лестър нещата са много зле. Еванс, Кастан, Бъртранд, Мадисън. Първите трима са аут, Мадисън е под въпрос. Тиаго и Хендерсън са на 50% за Ливърпул. Разбира се, надяваме се да играят, защото това ще подпомогне креативността на Ливърпул и възможността за повече голове на Мохамед Салах. Фреди Удман и Джо Уилок са в игра за Нюкасъл. И Дарлоу и Добравка са далеч, може би след националните отбори. Т.е. още два кръга ще пази Удман. А Нюкасъл с отбор, който допуска доста удари, което е добре за вратаря, който да направи точки от спасявания. Хари Кейн, големия въпрос, дали Хари Кейн ще участва след като не пътува с Тотнъм при загубата им от Пасош Ферейра в Лига Европа вчера. За щастие, голяма част от резервите на почти всички играчи бяха резервни състезатели на Тотнъм. Очаква се играчите от първи кръг да се върнат в игра. Дали Хари Кейн ще играе? Все още не знаем. Дали да рискувате обаче с него? Аз по-скоро бих изчакал още един кръг, защото наистина не е ясно ще продължи ли да играе, няма ли да продължи, ще бъде ли контузен, няма ли да бъде контузен. Така че съвета ми за Хари Кейн е изчакайте. Минаваме през трудността на мачовете за предстоящия кръг, след това и за следващите няколко. Това, което прави впечатление, ще изберат три мача, които на мен изглеждат най-подходящи да имате играчи от тези отбори и три мача, които са най-неподходящи да имате играчи от тези отбори. Ливърпул, Бърнли със сигурност и Саутхемптън, Ман Юнайтед са първите два мача, които изглеждат на хартия заедно с Ман Сити и Норич. Разбира се, това са трите мача, които аз мога да препоръчам за играчи от тези отбори. Разбира се, ако имате и се колебаете дали ги продадете преди кръга, не ги продавайте, задръжте ги още един кръг. Астън Вила, Нюкасъл също бих казал хубав матч за Дани Инкс. Буендия ще играе, Огази, ще има кой да го така снабдява с топки, така че Астън Вила също имат хубав матч. Трите матча, които не ми харесват за този кръг, са Арсенал, Челси, Уест Хем, Лестър и Лийдс, Евертън. Просто защото матчът са доста успорвани, крайният изход е непредвидим. Дори за Арсенал, Челси смея да кажа, че е такъв двубой. И така не се знае в как ще тръгне матча, кой ще отбележи първи гол. Така че ако имате играчи от тези отбори или смятате да вземете, по-скоро изчакайте. Връщаме се на трудността на мачовете, за да може да планирате следващите мачове през сезона. След Ман Юнайтед виждате на Улс каква е интересна програма. В следващите видеа, преди следващия кръг, ще се спра към играчи на Улс и играчи на Уотфорд, към кои бихте могли да се насочите, кои са най-горещите играчи в тези отбори. И виждате трудността на мачовете за следващите 5 кръга. За Брайтън, за Евертън доста прилични мачове, за Лестър, като изключи Ман Сити, за Лийдс също идва времето и за играчи на Лийдс, затова след малко останалите отбори така по-консервативно мога да погледна към тяхната програма. Единствено Арсенал мога да кажа, че след Ман Сити имат по-интересна програма и идва ли момента да извадите Дан Инкс от отбора си, ако го имате? За мен лично да, затова се освобождавам средства, мисля го замена с Калвърт Люин, но все пак нека да мине още един кръг и да видим така какво ще се случи. Един въпрос искам да отговоря така преди кръга, зададен от Петър Жеков. Попитаме за синдрома на втория сезон за Лийдс, дали може да случи нещо подобно. Аз лично смятам, че е абсолютно невъзможно това да се случи. Разбира се, нека видим матч срещу Евертън. Лийдс е добре изграден отбор с добра тактическа дисциплина, с така Биелса, който вече е малко или повече обигран. Няма да тръгва толкова сляпо напред, така че Пепи, въпросът е добър, отговорът ми е по-скоро, че не ми се иска, но мисля, че и няма как да стане. Не мога да кажа, че бъдат в топ 6, но сигурност мога да кажа, или поне така се надявам, че няма да са в позицията на Шефилд Юнайтед от миналия сезон. Така че, Пепи, това е разсъжденията ми по тази тема. Сега, относно стратегиите за Wildcard, бих разделил на две въпросите, които получих преди видеото. Ако не сте доволни от отбора си, да го харесвате, един мини wildcard в трети кръг, примерно с 3 или 4 трансфера, няма да ви свърши работа. След този кръг, дори и преди него, може да се насочите към wildcard. Има обаче да отворя една скоба. Wildcard, ако правите сега, трябва да внимавате много с играчите, в които имат мачове за националния отбор. Какво точно визирам? Визирам паузата на националните отбори и всъщност това, което ще се случи с играчи като Михаил Антонио. Сега ще ви кажа най-ключовите играчи, благодарение на някои много готини мои приятели и помощници, като Цони Златев,
Например, имаме листа в FF Stars групата под всичко за втори кръг. Рискувате играчи като Мартинес, Буендия, Ричарлисон, Рафини от Лийдс, Суюнджу, Алисон, Фабиньо, Фирмино и Салах, Жезус и Едерсън, Фред и Кавани, Ромеро от Тотнам, които са в държави, които са в червената листа и трябва да се карантинират. Също така по-внимателно при трансфери на Бейли от Вила, Пепе, Заха, Амартин, Диди, Хеначо, Ерик Баи, Милош Рашца и Емануел Денис, който обаче видях, че при трети кръг съм сложил. Сложил съм го, защото има с кой да го ротирам, разбира се. Така че това е относно вниманието при, особено ако ще правите wild card. И една статистика, ако наистина ще правите wild card, тримата нападатели с най-много удари в наказателното поле първия матч са Емануел Денис, Доминик Калвърт-Люин и Джейми Варди. Антонио пък с най-много big chances, 3 чисти шанса за Антонио. Тирни пък е създател в първи кръг. Има 6 създадени положения, като това е първи сред всички играчи в Висшата лига. Цимикас пък направи 12 центрирания, е първи от всички играчи в Висшата лига, както и 2 точни удара. Също така изпълни 7 корнера, така че който има Цимикас, ръцете горе. Жота също имаше 2 биг чанса само за 60 минути. Брентфорд имаха също така ще вкарат доста голове. Завършили са на 22-ро място по получени удари предния сезон в Чемпионшип, така че това е предимство за защита на Брентфорд. И Челси са отбора, който се е представил най-добре за защита първия матч, затова говори и сухата им мрежа. Обръща внимание за Евертън, за силната им атака и за 14-те удара, 8 от които точи в първия матч срещу Саутхемптън. И за много неадекватната игра на Бърнли в първи кръг в защита, което пък дава на всички нас, приятели, възможност да сложим Салах капитан. Ето и сега обещаното XG от първи кръг. Виждате всички отбори, които са създали най-ново положения. Това са Уест Хем с 3-0-1, те вкараха 4, Евертън с 2-39, Ман Сити 2-11, въпреки че не вкараха, Брентфорд, Бърнли, Ливърпул. И виждаме Ман Юнайтед чак на 10-то или на 9-то място с 1.64, което още веднъж показва неведнъж споменати от мен over performance при отбелязаните голове на Ман Юнайтед срещу Лийдс. Така че от към XG това е най-слабите отбори от към XG спот 1 са Лестър, Саутхемптън, Лийдс и Кристал Палас. Обръщам внимание за тези, които имат като играчи на Лестър и Лийдс. Очаквам това да се промени и подобри във втори кръг. Така. От към допуснати голове виждате Нюкасъл, Саутхемптън, Тотнъм, Арсенал, Брайтън, Норич, Бърнли, Уест Хем. Това са отборите, които са допуснали така най-чисти положения пред вратата си. И разбира се, както казах, Челси, Ман Юнайтед, Евертън и Улвърхемптън са на обратния полюс и бих препоръчал играчи от тези отбори. Сега, понеже времето напредна, няма много време, за капитан Мохамед Салах и Бруно Фернандеш, това са двата избора, които аз бих дал. Като диференшал капитани бих сложил Риад Марес и Дан Инкс в обратна последователност. Първо Дан Инкс, после Риад Марес. С тези от вас, които се чуват, Марес ще играе, няма ли да играе, имам чувство, че ще играе, смело го пускам титуляр, път да видим какво ще стане. И накрая ви давам диференшал играчите, за които говорихме, а именно по един на всеки пост, които сега ще ви дам, забележете, на врата съм сложил Фреди Удман, който е така един интересен вратар за следващите 2 или 3 кръга. Според мен има варианти да се наложи като титуляр. Защо го давам? Защото до интернационалната почивка ще пази той. Защитници, много ми се искаше защитник на Тотнъм и затова съм дал Ерик Дайер. Може да ползвате и Джафет Танганга. И двамата са на еднаква цена. Дайер е 2,7, но пък бие статични фалове и така нататък. Танганга 1 и 2 и двамата излежат твърди титуляри на този етап, особено след като Танганга, Дохърт игра титуляр, а Урие ще си ходи от Тотнъм. Дохърт игра титуляр вчера с Шуферейра, така че Дайер и Танганга излежат сигурни титуляри, въпреки че Кристиано Роберо се очаква да играе съвсем скоро за Тотнъм. От халфет съм избрал Бран Бемо, който абсолютно криминално с 1,3% в халфата линия на 5,5%.
Това беше най-опасният, най-атакуващи играч на Брентфорд, играч, който оцели града, имаше и най-чисти положения в матча. Ако търсите differential half за следващите 5 кръга, на 5 и 5 бе моят топ избора. В нападение съм сложил Мейсън Грийнуд, който вече играе в Лийдс. Не знам дали сте пропуснали трансфера. Шегувам се, разбира се, това е сам Грийнуд, нападателя на Лийдс, който е на 4,5%, просто е съфамилник на Мейсън и реши да се пошегувам и го слова в отбора си. Емануел Денис ми е така нападателя, който диференшъл бих препоръчал. Знаете какво направи в първи кръг? 12 точки, само 3,7% собственост. Доколкото знам, ще играе в матч срещу Брайтън. Така че това са четиримата диференшъл играчи, които препоръчвам. Всичките са с под 5% собственост. Така че ще видим в следващия кръг как съм се справил. Така, минахме през абсолютно всички теми. Контузени, наказани. Минахме през разсъжденията ми за отбор, стратегия, wildcard, контузии, трудност на мачовете, XG. Това е всичко, приятели от мен. Сложете в коментари вашето мнение за видеото, какво бихте искали да видите, бъркам ли някъде, абонирайте се за YouTube канала. Желая ви прекрасен втори кръг, много хубави емоции, усмивки, приповдигнато настроение с кръг 2 във Висшата лига. Пълен напред, успех и до нови срещи!